дошли на всички. Надявам се, че тази среща ще е така достатъчно интересна и достатъчно ползотворна за всички. След доста дълъг период от затишие в областта на кадастъра, миналата година се появи финансиране от държавата за тази сфера. И към момента в Агенция по кадастър са стартирали 13 обществени поръчки, приключили с сключени договори. На базата на които около 60-65 броя кадастрални карти ще бъдат изработени за територията на България. В област Стара Загора, това е Общински център Казанлък, който към настоящия момент е единственият общински център за съдебен район Казанлък, който няма кадастрална карта. Вече 3 години поддържаме Павел Воня, Мъглиж, цялата община Николаево, има предвид с всички землища, и община Гурково. Значи Казанлък беше последния, макар най-голямия град за съдебния район, за който такава поръчка не беше възможна и не се изработваше. Кадастралната карта се изработва във връзка с Закона за кадастъра и имотния регистър, който е приет от 2001 година и така промени виждането за кадастъра в България и начинът на изработка на кадастъра. С този закон вече кадастралните планове, които се правиха през определен конкретен период, вече отпадна тяхното обновяване, а кадастъра се актуализира сега и веднага съгласно Закона за кадастъра с една така наречена текуща поддръжка. С Закона за кадастъра се заложи идеята вече да се мине към поимотна регистрация, не както е към момента по собственици. И имаме с този закон е вързан и с имотния регистър в България, който към този момент все още не върви така с бързи темпове, както кадастъра. С заповед на изпълнителния директор е избрана фирмата СКГ Илиян Добров, която ще изработва кадастралната карта. Фирмата отговаря на всички изисквания на закона, както за работа с лични данни, така и за техническо оборудване, професионална обезпеченост, софтуерна обезпеченост и на цялото законодателство в България, което изисква работата с лични данни. По закон се обявява откриването на кадастрална карта в Държавен вестник и в два всекидневника. С така много сериозната подкрепа на община Казанлък, за която изключително искам да благодаря и съм много приятно изненадана от бързата активна намеса от тяхна страна и съдействието, което оказват, имайки предвид, че службата по кадастър в Стара Загора. Имаше обяви и в местни вестници и съответно и при вас, като хора, които това ви е работата и в общ интерес на гражданите на Казанлък бързо да стане достояние и тази информация за тях. Самата процедура минава през няколко етапа. Първият етап е анкетирането, за който ние в момента сме се събрали, който така предизвика голям интерес и може би недоумение от гражданите. Анкетирането от фирмата, не го приемайте толкова като ваше задължение, колкото като ваше право. Всеки има право да дойде, да донесе документа си, да го предостави по електронен път, за което фирмата се е погрижила и да се възползва от правата, които законът му е позволил и му е дал. С закона за кадастъра и изготвянето на кадастъра на никой не се вменяват права. Кадастъра регистрира такива. Страха, че нещо ще се случи с тази кадастрална карта, че някой имота ще бъде взет или променен, няма такова нещо. Значи кадастъра регистрира вещни права, които хората имат съгласно документите за собственост. Значи следващите етапи на кадастралната карта, това е срока за възражение. След приемане и обработване на цялата информация, която в момента се набира от различни източници и анкетата е само един от тези източници. Обърнали сме се към всички министерства с писма за предоставяне на информация, местни данъци и такси, кадастралните регистри, които са налични към момента в общината. Също така от Агенция по вписванията поискахме информация, но поради обстоятелството, че към момента в България няма заповед за изготвяне на имотните партиди, такава информация е отказана. И това до някъде налага набирането и по
този начин, в който в момента се случва от самите собственици. Правото на собственика да достави документа си, да предостави за обработка на фирмата, освен че ще доведе до една сигурност, че неговите права ще бъдат вписани, води до най-актуалния и точен кадастър, който може да се появи в последствие. Собственика по-добре от всеки друг знае кои са неговите вещни права и може да предостави документи за тях. Собственика може да дойде и да провери. Това е един много ползотворен срок за изработката на кадастралната карта, защото освен графичната информация, която сме създали за недвижимите имоти, собственика може да види и базата данни, т.е. вписаните си права. След срока за възражение, събират се възраженията, обработват се, следва още един срок, в който срок вече се стига до съда. Ако собственика е имал някакъв проблем, спорна граница или данните, които са отразени в кадастралната карта, не са това, което той смята, че трябва да бъде отразено, той може да се обърне и към съда и с този последен срок процедурата приключва. Надявам се до съда да не стигаме, надявам се да обработим данните достатъчно бързо и достатъчно добре с съответните административни средства, с които разполагаме. След приемане на кадастралната карта, значи за територията на община Казанлък ще има цифров модел. Тази база данни се слага в интернет, се качва в интернет сървърите на агенцията и от всяка точка на България, чрез сайта КАИС портал, може всеки да влезе, да види своите имоти, своите права отразени, да си заяви услуги от кадастъра, както за работа с кадастъра, така и за нотариалните производства, които предстоят. Значи към настоящия момент Агенцията по кадастър предостави достъп до нотариусите и специално от Казанлък вече имаме заявени първите скици по електронен път, които са по нотариалното производство. Относно самата кадастрална карта, тя ще бъде в цифров вид, с единна точност за цялата територия на града, тъй като всички знаете, че към момента кадастралните планове са изготвени при различни периоди от време, при различна точност. Единен кадастър за целия Казанлък няма като база данни, всички са отделни кадастрални планове, с които ние се борим в определен момент, когато не се наложи. Георги Стоянов, Казанлък.ком. Да попитам, кога фирмата е регистрирана като администратор на лични данни? Доколкото проверихме, това е станало след като вече започна цялата процедура и е на 15 октомври. Значи заявлението за регистрация е подадено в 2006 година, а сертификата е получен от комисията в 2008 година, просто те до тогава не издаваха сертификати. На 15 октомври, защото благодарение на запитвания разбрахме, че не ни изнасят в регистъра на лицата, които имат право да обработват лични данни. Отидох в агенцията, подадох заявление и те го изкараха в регистъра. Просто беше технически проблем. Попитам, в тази кадастрална карта включват ли се имоти от, както знаете, в Казанлък Стария Бозя? И още кадастралната карта и нейната направа може ли да реши имотни проблеми на казанлъчани в един и друг случай, или това е приоритет на съда, т.е. при разминаване на граници, така комшийски, нека да го кажем така, спорове или въпроси. Кадастралната карта може да реши тези теми и въпроси, които са възникнали между съседи комши, или това не е ефект на тази регистрация? Значи на първия въпрос относно това кадастралната карта за каква територия се изработва, кадастралната карта обхваща цялото землище, като територията, която е така наречената карта на възстановена собственост, се взима на готово от поземлената комисия и се интегрира в цифровия модел на картата на община Казанлък. Относно това дали кадастралната карта може да реши проблеми между собственици, не може да решава. Кадастралната карта може само да регистрира вещни права. Ако има конкуренция на такива вещни права, то те се решават по съдебен ред, както винаги е било. Колкото до конкуренция на вещни права за собственост, с изменението на Закона за кадастъра и имотния регистър от тази година
При конкурентни права те се вписват, собствениците се вписват в кадастралния регистър успоредно, така че при определен момент могат да се заведат дело и да си решат правата по съдебен ред, без да лишаваме някой от възможността той да бъде вписан в кадастралния регистър. Преценка кой е по-собственик, нито службата по кадастър, нито фирмата може да прави. Това е работа на съда. За старите лозя? Старите лозя, тази част, която влиза в регулационните граници на град Казанлък, за нея ще бъде изработена кадастрална карта. За останалата част, която е извън границите, регулационните граници на града, ще се вземе това, което има от картата на възстановената собственост. Значи обхвата всъщност на картата е регулационните части на град Казанлък плюс землището на град Казанлък в Верно. Така ли да разбирам? Да, землището на град Казанлък. Без населените места. Землището плюс землището на град територията в Казанлък. регулация. Само град Казанлък. Землището на град Казанлък. Която се събира с кадастралните карти, това е информацията за така наречените самостоятелни обекти. Апартаменти, гаражи, магазини. Това е самостоятелен обект по смисъла на Закона за кадастъра и имотния регистър. Към момента в кадастралната карта има така наречения слой схема. В тази схема, от която не се черпат графични данни, за разлика от скиците, които ще се издават след изготвяне на кадастралната карта, в схемата се вписват правата на собственика съгласно документа му за собственост. Тоест в един панелен блок или какъвто и да е блок, който е предмет на многофамилно жилище, има такъв статут, всеки собственик ще получи схема на самостоятелния си обект. В него трябва да бъдат вписани данните му съгласно неговия документ. Поради тази причина бяха разпратени от община Казанлък писма към домоуправители, именно с тази цел да се активират собствениците на жилища, на гаражи, на магазини, офиси и така нататък, тъй като до сега кадастъра, като понятие кадастралния план, той не съдържаше такава информация. И тепърва с кадастралната карта тази информация следва да бъде набрана, систематизирана и обработена и съответно предоставена след това на гражданите. Тоест, те сами ли трябва да дойдат или домоуправители да събират нещата и за това не беше? Значи закона не вменява права на домоуправителите да събират документи за собственост. Тоест, всеки. Ако домоуправителят прояви такова желание, нали, и съответно си има съответното доверие, понеже то не може да бъде гарантирано нито от службата по кадастър, нито от фирмата изпълнител, не желаят да предоставят документа, няма как да бъдат. Но ако домоуправителя има това доверие, събере документите и ги предостави съответно на анкетиращите, това е само от съвместна полза. Без да е изрично упълномощен за тази цел. Да, казвам, говоря за доверие. Ако никой за нищо не упълномощаване. направи, какво се случва? Ако никой нищо не направи от тези домоуправители, се надяваме, че тази информация ние ще можем да съберем от другите източници. Т.е. местни данъци, такси, които са единствения източник за този слой към момента. От общината във връзка с предаваните материали по така наречения член 52 от Закона за кадастъра и имотния регистър за новите сгради, сега 54А с изменението на закона. Там се надяваме, че ще успеем поне да направим схеми, тъй като фирмата ще го направи с скициране на място, при условие, че бъде даден достъп поне до входа на блока, иначе няма как да стане. И собственика, когато се появи след време, имайки нужда от издаване на такава схема, той може да носи само документа си за собственост, което го легитимира като собственик, който има право да поръча такава услуга, да бъде вписан в тази схема и да му бъде извършена административната услуга, издаване на схема за сделка, ипотека или там за каквото му е нужда. Значи начинът на анкетиране е или по домовете, или на едно место. По-ефективен е този, при който хората носят документите за собственост, защото в противен случай преди малко стана в предварителния разговор дума, че няма да намериме хора по апартаментите, които като им позвониме да ни извадят копия от нотариалния акт. Това е въпрос на информационна кампания от ваша страна, дали ще ги намерите. Ако хората знаят по региони, сега картите, които са направени, опита ни показва, че по този начин най-бързо се събира и най-достоверна информацията. До момента са анкетирани около 2000 граждани на Казанлък
По имейла имаме около 500 писма. 500 писма, но може би за около 1500 имота. Така че комбинацията от тези два начина на анкетиране смятаме за най-удачна. За вас? Не, и за гражданите. Просто защото няма да намерим хора по апартаментите и по къщите. Аз си гарантирам, че ще сте в апартамента, когато ми. Значи няма как да ви бъде оказана точна дата и час, при условие, че самото събиране и изготвяне на кадастралната карта включва редица дейности, които се извършват на терен. Значи има измервания, скициране. Технологично няма как да ви кажем днес в 10 часа ще бъдем във вас. Как ще ми измерите апартамента на терен, като няма къщи? Значи под измерване кадастралната карта съдържа няколко вида недвижими имоти. Предмет на кадастъра, освен вашия самостоятелен обект, то е имотните граници на имота ви, границите на сградите, които се измерват с геодезически измервания. Как ще ми измерите апартамента, когато няма къщи? Значи скиците се получават от преки геодезически измервания, а схемите от схематично изобразяване. Тоест, вашия апартамент не е нужно да бъде отразен с точната квадратура и всички чупки, които има, защото това е схема и всички данни в нея се вписват съгласно вашия документ за собственост и одобрени архитектурни книжа, ако вие разполагате с такива. Така че нужно е на етажа да се покаже, че има 3 апартамента с точните си административни адреси, без да искаме достъп до вашия апартамент, за да го нарисуваме точно както е. Това е разликата между скицата и схемата и съответно между начина на изработване. Така че дали в една кооперация трябва да се направят схеми на 50 апартамента или на 10 апартамента, има голяма разлика. Нали? Аз имам друг въпрос. Има ли опасност определен апартамент, да речем, собственик, ако не е представил документа си, да му бъде нанесен кадастралната карта? И в по-късен момент, ако търси скица, да се налага заплащане, за да бъде нанесен? Да, всички тези пропуски в кадастралната карта, които не са направени технологично по времето на изработване при всичките тези периоди, които споменах, трябва да се направят след одобряване на кадастралната карта. Там вече си има чисто административна процедура, по която кадастъра се попълва, но за нея се дължат държавни такси съгласно тарифа 14 на МРРБ. Така че този проблем може да възникне там, където имаме делба на апартаменти, т.е. нещо се е променяло във времето. Принципно, когато имаме стандартното разпределение в блоковете, няма база за притеснение. Ако представя материал на определен апартамент, ако другите апартаменти също ще бъдат представени, то ще бъде нанесен. Значи ще бъде нанесен чисто схематично, чисто графично, но данните за собственост няма как да бъдат нанесени. Гаранция за поддържане на кадастралната карта. Това значи, че всички технически грешки, които сме допуснали, ние сме задължени да ги отстраним. Относно цената, на която се изработва кадастралната карта, тя е 26 лева на декар. В това влизат полските измервания, събирането на информацията, обработването, анализирането, изработването на цифровия модел. До момента на приемане на възраженията, един процес, който предстои, предполагам госпожа Валева ще го разясни. Това е втория важен момент в изработването на картата. В такъв смисъл, само да довърша, защото беше на моя въпрос. Мислите ли, че тази цена е достатъчна, тъй като 26 лева на декар не е толкова голяма цена и какъв ресурс вие може да работите? Колко хора може да ангажирате в този процес? Значи около 30 човека се занимават с изработването на картата. Срокът за изработване е 10 месеца, като в края на февруари трябва да предадем кадастралната карта, която Агенцията по кадастър да я провери и да я изложи на гражданите за разглеждане. Нужно ли е казалчени да продължаваме да се редят на тази опашка, защото казва се нито паниката спира, нито напрежението, въпреки че доста информация се изнесе така по тази тема. Значи, относно това да реши
има изнесен офис в община Казанлък. Това е въпрос на последващи преговори с общината и виждайки какво е съдействието към този момент, почти съм убедена, че ще намерим общ език и казанлъчани няма да се налага да пътуват до общината, до община Стара Загора и до град Стара Загора, за да получат съответната административна услуга. Тоест ще има изнесено работно място, доколкото агенцията може да обезпечи такова, то ще бъде обезпечено. Втори въпрос относно това дали гражданите да продължат да се родят. Значи законът е дал тази възможност на хората, дава им това право. Лично тяхна трябва да бъде преценката дали искат да участват в тази анкета или не искат. Значи това им осигурява възможност да бъдат отразени точно и коректно в кадастралната карта. Те могат сами да преценят дали искат да го направят в този момент, редейки се на опашки, или след време, когато кадастралната карта влезе на поддръжка и вече могат да се заплатят държавни такси. И да се отстранят, ако има такива нередовности. Казано така изглежда, че ако не съм родиш на тази опашка, няма да отразят коректно Ако има нередовности, да. Но ако всичко след изработването на кадастралната карта е попълнено от наличните регистри и всичката информация, която сме успели да съберем и да обработим, то тази хипотеза няма да стои. Не може да се каже точен алгоритъм, не може да се даде реди се на опашка или не се реди на опашка. Може собственика да е бил достатъчно коректен дори към всички институции, към които е подавал документи относно своята собственост, може да си е попълнил абсолютно коректно данъчната декларация и данните му да влезат абсолютно коректно в кадастралната карта. Както може и да бъде допусната техническа грешка, примерно от данните в данъчната администрация и при нас те да влезат некоректно. Но всичко с тази кадастрална карта няма опасност нещо да остане неоправено. В периода след влизане в сила на кадастралната карта всичко може да бъде поправено с съответните административни процедури. Не е възложител на този процес, но във всички случаи ние сме страна в него и не можем да стоим безучастни. Още повече, че надявам се всички се убедихте, че изработването на кадастрална карта за нашия град е нещо, което е важно, полезно и трябва да се случи. Тя е стъпка от целият процес по електронното управление на администрацията и ние трябва да извървим тази стъпка. Сега, дали начинът, по който реализираме това е най-добрия, имайки предвид недоволството на гражданите на град Казанлък и вашите въпроси. Мисля, че по отношение на организацията има какво да се желае и ние от община Казанлък ще оформим това нещо специално към вас с надеждата и по-скоро с желанието наистина този процес да се оптимизира, за да нямаме недоволни граждани, защото нещо, което се прави в техни интереси, в тяхна полза, не би трябвало да събужда тяхното недоволство. Сигурна съм, че има какво да се подобри в този процес. Надявам се да го направим заедно. Писмата, които ние изпратихме във връзка с изработването на кадастралната карта, бяха до 800 домоуправители на етажната собственост. Надявахме се по този начин наистина да дадем гласност и ако не сме фирмата изпълнител на Агенцията по кадастър и бяха достатъчно подробни с информацията, която описахме в тях, бяхме готови да дадем и допълнителна информация. Може би гражданите тогава не успяхме да събудим техния интерес. Въпросите им дойдоха по-късно. Надявам се на една част от тях беше отговорено с тази пресконференция. За тези вече специфични и допълнителни въпроси, които всеки един от тях ще има, се надявам Агенция по кадастър и фирмата изпълнител да намерят механизъм, по който те да бъдат, на тях да им бъде отговорено и наистина да не се стига до напрежение при провеждане на анкетирането.